Беройци, Георги Костадинов, пресентър на терена на търс Салим Керкар. Салим Керкар прави наказателното поле, комбинира с Самира Яс, Самира Яс към Ележа Силва. Ележа Силва е пропуснат това кълбо. Удар на Салим Керкар и тук резултатът вече е покачен на 3-1. След многоходова акция топката да достигна до Салим Керкар, който от 15 метра успя да покачи резултата на 3-1. В тази 77-ма минута отбелязваме трето попадение за старозагорци. Колегите, ги видяли сте?